За 13 дни служебният премиер Димитър Главчев освободи двама министри на външните работи и на земеделието. А след седмица търсене, той в крайна сметка предложи и сам себе си за поста във външното ведомство. Президента го одобри. Диана Дамянова вече е в студиото. Познавате я като анализатор. Здравейте. Здравейте. А сега откъде да започнем? Да започнем с Борисов, който говори пред своите хора с нощи. Всъщност пред членове на ГЕРБ. Той каза, че ако ПП искат да управляват с тях след изборите, това може да стане, ако се съгласят на тежка реформа по отношение на финансовата политика и така нататък. Какъв знак дават от ГЕРБ с това изказване според вас? Борисов е в предизборна кампания и аз отдавна предреках, че неговата кампания ще бъде мека. Така хубаво си работихме. Какво им стана на тези момчета? Така изведнъж развалиха работата. Сега вече аз ще бъда по-силен. Ще наложа някакви повече условия. Ще построя магистралите. Ще пусна този път. Това ще бъде неговата кампания. И този реч, която той държи вчера, е част от кампанията. Там забележителното за мен е, че той говори за хората без интегритет, с които няма да се съюзява по-нататък. Не знам точно кога има предвид, защото черната кампания още не е завършила, така че може много хора да бъдат обвинени, че нямат интегритет до края на изборите. Добре, но това само заявка за пред избирателите ли е? Или е възможно наистина заедно с ППДБ да намерят път след 9-ти? И ако ще намират път след 9-ти, защо се стигна до 9-ти? Светът иска от нас да намерим този път. Историята го иска, тъй като наистина сме обиколени от две войни, които изискват да има стабилно правителство. Според мен се стигна не от неразбирателство, от обикновена глупост. Просто младите момчета скочиха с идеята за външен министър, който трябвало да бъде на ПП. Това изведнъж даде на Борисов идеята я дай да препреговаряме и оттам нататък стана това нещо, което не беше предвидено и според мен не беше предвидено и при тях самите. Не беше и добро, защото ППДБ можеха постепенно да превземат крепостта, можеха постепенно да сменят поне 50% от хората, които са в тези регулатори, така наречената от Кирил перманентна власт. Сега в момента, наместо да сменим 50%, сменихме 0 и в този смисъл изходната позиция в момента е съвсем същата, каквато беше преди 3 Въпрос години. Въпросът е след 9-ти, наистина ли могат това дъно, до което стигнаха в отношенията, отново да управляват заедно? В политиката всичко може, но на мен ми се струва, че ППДБ търсят също с този подход и подхода на, особено на Демократична България, всъщност за всичко е виновен Пеевски, като че ли представлява отворена врата към ГЕРБ. От друга страна остават въпросите от типа как Пеевски управлява ГЕРБ, които са декларация на същите тези сили, но така или иначе и двете сили към този момент се готват да остават вратата отворена помежду си, защото, колкото и да е смешно, не виждат никакъв друг реален вариант. Това обаче господин и госпожа избирателя може да пренареди с друг състав на парламента, който да даде съвсем друга посока на възможните правителства. Кирил Петков близо час говори пред Сашо Диков. Тезата «Ние сме неопитни, ГЕРБ и ДПС ни излъгаха». Това продава ли според вас? Неопитността плюс ли е в политиката? Не казана и по този начин. В смисъл, според мен, и аз го написах между другото, и то го направих публично достояние, според мен тезата на ПП конкретно трябваше да бъде, че ние опитахме да превземем тази крепост отвътре. Тя се оказа ужасно непревземаема. Там е пълно с човечета, нотариуси, кучета и така нататък. И ние не можахме да я превземем. И ни трябва по-голяма избирателна сила, за да го направим. Това е печеливш. Това е пиарско изречение, което аз мога да преведа на български език и да стигне до хората. Тезата «Аз се уча върху ваш гръб» е с абсолютно обратен ефект и колкото и тя да е направена в любовното студио на Сашо Диков, извинявай Сашо, но наистина беше така, тя не лепи. Нали? Идеята на пиара е да успееш да кажеш на хората нещо, което те ти повярват. Това, за съжаление, втвърдява електората на ПП, който аз определям на 5-6%, твърди имам предвид.
базата, но не предизвиква еуфория в периферията. Той каза, Кирил Петков в това интервю каза и нещо друго за тези социолози, именити, които са идвали в кабинета му и са му поискали 20 000 или беше за добър пиар. Вие сте сред основателите на ПП. Имаше ли такова нещо? Аз и вчера казах на въпрос, че в... По мое време, с мое знание и съгласие, подобен договор е няма. Имаше социологически договори за мерене на отношението на хората по различни въпроси, но в тях такъв ангажимент е нямало. Но една от причините аз да си тръгна от Министерски съвет, аз не си тръгнах от ПП, аз се прехвърлих в парламента тихичко. Една от причините си тръгна беше, че всъщност Министерския съвет се създадаха два центъра на комуникации, на пиарене, ако може така да се каже. Един от тях беше при госпожа Лена Бориславова. И понеже аз знам, че това е абсолютно недопустимо и че два гласа, когато говорят, говорят много по-лошо от един, аз се изтеглих. Възможно е подобни предложения да се стигали в тази част на комуникационния екип. При мен не. Защото социологическата общност скочи срещу това изказване и искат конкретни имена и той редно е да ги каже, нали? Аз съветвам Кирил да каже тези хора, защото текста, няма да ви ги кажа, но вие знаете кои сте, обвинява страшно много хора, които се чувстват засегнати. Даже аз предлагам колегията във всеки един момент, в който се яви по телевизора, ето аз го правя, аз не съм взела 20 000 лева от никого, за да дойда тук. Да, така е. А сега към другия сюжет от вчера. Вече си имаме и министър-председател и външен служебен министър. Екзотично ли е, опасно ли е, добре ли е? Вице-президента казва, толкова ли нямаме добри дипломатите да сложим такива хора на външното ведомство начало? Защо го направи Главчев? Аз няма да се присъединя към хората, които казват това е смехотворно, това е нелепо, въпреки че то е смехотворно и нелепо. Но аз съм специалист по кризисен пиар и знам, че в криза трябва да се правят нестандартни неща. Държавата е в криза, правителството на Главчев е в криза. Промените в Конституцията доведеха до това да не можем да имаме гъвкавост по отношение на избора на министър-председател, а пък министър-председателя да не може да има гъвкавост по отношение на своите министри. Така че според мен това е едно, как да кажа, поведение на кризисен пиар на Главчев, за да затвори темата. Да. Въпросът е защо я отвори? Той я отвори, защото този министър с първата си министерска изява се държа по начин, смисъл, лексиката му не отговаря на официалното поведение на българския парламент и официалната външна политика на страната по някакъв начин. И вероятно това предизвикало, как да кажа, недоволство в нашите партньори от Запада и от татък океана. Тоест, може би не Борисов е продиктувал на Главчев, а някой друг? Аз мисля, че някой друг продиктува на Главчев, на Борисов, и се тук смятам, че Борисов е една от малкото глупости, които прави пиарски, защото той, между другото, съдържа много изряден е в пиарско отношение, въпреки че това не ми доставя удоволствие, но такъв е факта. Но смятам, че това беше грандиозна глупост, за да изпревариш и по този начин да отнемеш инициативата от ръцете на Главчев. От тук нататък Главчев обаче вече беше в капана на Борисов. Жалко е, че, както се казва, дадаха фира за един от качествените такива политици в българската политика и особено в външната политика Даниел Митов, ама той си плати тази цена. И сега от тук нататък Главчев разбра, че следващата маневра може отново да бъде санкционирана от президента и направи нещо, което не е неописуемо. Малко е нелепо от гледна точка на това, че доколкото знам неговия английски е на изключително така ненапреднало ниво, но негово величество, създателят на Конституцията, е трябвало да напише, че всички избрани от парламента хора, на каквито и да е позиции, трябва да владеят английски на перфектно ниво, за да могат да вземат тези позиции с опцията, че един ден могат по задължение да станат министър-председатели. Български да знаят английския. Английския. Да, добре е да го знаят и него, разбира се. Сега, другата... може ли да изкочи нещо от новото обединение на Ваня Григорова с Майя Манолова, според вас? Защото всички казват, че в ляво има много свободен електорат, много свободни гласове. Аз вчера издигнах лозунга Ваня идва, защото Ваня идва. Това го казах още в деня на кметските избори, че се ражда звезда в ляво. Аз съм много десен човек, в смисъл това не е моята звезда, но се ражда звезда в ляво.
Сега, това, че тя идва заедно с Мая Манолова, по някакъв начин не й увеличава дивидендите. Даже, може би, ще й вземе от Майя дивидендите. Има, аз познавам Мая Манолова, тя има свой кръг от симпатизанти и хора, които не е много голям, но има свой кръг. Тя не взима много от Ваня, дава и малко, не взима много. Самата Ваня обаче притежава мощта на, как да кажа, на големия изказ. Значи изречението идваме за да сменим елита, да освободим елита е истински добро пиарско изречение. Като знам, че тя сама си ги измисля, а не работи някакъв гигантски тръс, още повече я уважавам. Откъде тя може да вземе гласове, освен БСП? Гласовете в ляво се реят свободно, те се търкалят по земята. В смисъл... Въпросът е само от ляво ли може да събере гласове или може и от ППДБ да събере гласове? Може и от може да събере някакви гласове от протестния вод, който е ходил при ППДБ като протестен, но иначе десните и център хора доста ще се плашат от национализацията, конфискацията, държавната собственост. Защото, за съжаление, Ваня е млада и тя не знае, но държавната собственост е раковото образование на всяка икономика. В този смисъл, нейното повтаряне не е добро нещо, но в ляво това работи. В ляво има огромен... Всъщност има два огромни ловта. Има голям лов в ляво, където Корнелия се е сфряла в 10% и е освободила 30% от лявото или 40% от него, за да се случва с него каквото и да било. И сега вече има и голям лов в дясно, където всъщност единственият играч е Демократична България, а пък ние сме, в смисъл, продължаваме промяна, сме нема ляво, нема дясно, ние сме с леви политики, с леви средства, десни политики. И така нататък. В този смисъл има, да, за мен Ваня Григорова с една добра кампания ще влезе и то ще влезе с отскок, не с граничните 4%, а с малко повече отгоре. Всъщност това може ли да пренареди сериозно политическата карта? Не виждам карта, как Ваня би могла да бъде партньор на нарастващия ГЕРБ. Самата лексика на Борисов показва, че той знае, че той нараства и социологиите го показват. И социолозите, които след малко ще извадят изследвания и те казват се изречения от типа на трудно преодолима разлика и така нататък. Очевидно, че на този момент картинката е такава. Сега да стигнат до единение с Мая Манолова и с Ваня ми изглежда трудно, но в българската политика всичко е възможно и все пак искам да кажа, че всяко правителство е по-добро от служебните правителства с ограничен мандат, които могат да правят големи глупости, както е случката с Боташ. Като казвате, че в българската политика всичко е възможно, и друга новина също впечатли, Елена Йончева, номинирана от ДПС, Благоевград. Да. То ДПС като в някоя своя структура номинира някой, значи, че този човек отива напред в листата. Елена е, как да кажа, добър политик в Европейския парламент, който трябва да направи добри неща за България. Но как така се прави ДПС скока, я препознаха отляво, да кажа, от БСП в ДПС? Не мога да кажа как се прави скока. Елена Йончева никога не е била припозната от БСП на Корнелия Нинова. Тя не е имала шансове. Мисъл, Корнелия има изключителната способност да създава звезди и веднага да се скарва с тях. Аз не знам как успява да го прави. Така беше Йончева, така и с Ваня Григорова. Това са някакви вътрешни леви битки, но как ДПС припознава Елена Йончева, аз не знам, въпреки че присъствието на Елена Йончева в Европейския парламент е повече за добро, отколкото за лошо. Много ви благодаря, Диана Дамянова, наш гост. Ние продължаваме. Днес ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд. На места в Западна България количествата ще са значителни. Вечерта валежите ще отслабнат и спират, а облачността ще започне да се разкъсва и да намалява. Ще духа до умерен вятър от изток-югоизток, главно в Лудогорието, ще е временно силен.